RoboTent е друга наша разработка за обслужване на CNC машини. В случая имаме обслужване на CNC изтрук, като оператор зарежда суровия материал в тези чекмеджета. Робота си ги изтегля сам, взима детайлите и ги зарежда в струга. Тук предимството е, че след като напълни магазина с суров материал и детайли, може да осигури автономна работа на цялата машина, в зависимост от машинното време и цикъла на управление. Много лесно могат да се преконфигурира за различни видове детайли. Както виждате, тук един модел детайли, тук тръби за различни видове, като много лесно се сменят гриперите, лесно препрограмиране, пуска се новата програма и се започва да се работи съвсем различен детайл. Благодарение на RoboTent вдигаме качеството на продукта, увеличаваме автономната работа и повишаваме ефективността на целия процес. При интерес може да свържете с нас.